За мен да съм лекар е сбъдната мечта. Мечта, която все още изживявам и едно предизвикателство, което няма край. Шип успява да влага сърцето си в това, което прави, и хората го усещат и го заобичват. Всичко започна, когато бях много малък и загубих баща си. Тогава някак си подсъзнателно реших, че искам да стана лекар, за да помагам на хората и да не се налага на други деца на моята възраст да страдат за такава загуба. Шип познавам вече, може би, над 10 години. Той се появи като първокурсник в фондация Бикоус, като част от една наша стипендианска програма «Готови за успех». «Готови за успех» е стипендия за младежи с един или без родители, но с високи академични постижения. Медицината е една от специалностите, която трайно присъства като много стипендианти при нас, тъй като младежите трудно работят и съвместяват ученето на медицина. Та тогава се запознахме с Шип от А-болница, скромен, възпитан, усмихнат, приветлив. Веднага разбрахме, че това момче ще е дълго време с нас. Всичко започна през 2016 година. Бек на тези прегледи бяха възрастни хора, които нямат достъп до болнично лечение, до лекари изобщо. Това ми се стори една отлична възможност, като един бъдещ лекар, да видя пациенти, които не са били преглеждани от друг лекар, нямат диагноза, как се работи на полеви условия един вид. А и от друга страна го чувствах като свой дълг, като свое призвание, тъй като всеки лекар става такъв с идеята да помага на другите. По време на тези прегледи ние предизвикахме един фурор, всички говореха за тях, идват младите хора от София да ни преглеждат. И Шип беше човека, който, мисля, че в 6 села, беше човека, който приемаше хората, идвайки на преглед. Запознаваше се с тях, говореше им, успокояваше ги и ги насочваше към съответния специалист, към който трябва да отидат. Много често бабите започнаха да му споделят за внуците, за децата си. На целия екип редовно се носеха баници, баклави и други такива други неща, които в знак на благодарност, че са им обърнали внимание и че са ги прегледали. Преди 7 години, съвместно с доцент Шивачев, двамата решихме, че е удачно да обявим едни безплатни профилактични прегледи за София, които ги стартирахме всяка последна събота на месеца. Още на първото обявяване на тези безплатни профилактични прегледи, тогава започнахме само в три специалности – детска хирургия, детска ортопедия и травматология и оториноларингология, се записаха 120 деца. За 3 месеца това, което ми направи впечатление, че много деца от провинцията започнаха да посещават тези прегледи в събота. Решихме, че е удачно да сформираме по-голям екип и решихме да почнем да посещаваме голямите градове в България. В програмата Детско здраве Пирогов реших да се включа, тъй като исках да продължа това участие в профилактични прегледи. В тях виждам огромен смисъл, тъй като първичната профилактика, вторичната, третичната и промоцията на здравето са един механизъм, с който може да се обхване голяма част от населението, много заболявания да се хванат в по-ранен стадий и съответно лечението да бъде по-ефективно, а и по-евтино. Целта ми на тази програма, дори инициативата, която направихме, да събудим обществото, че това трябва да се случва. Това е истината, в крайна сметка. Ние по този начин помагаме на нашите си деца, защото ние като лекари сме и пациенти, ние сме и от обратната страна, ние не можем да се разглеждаме само като лекари. Много хубавото на тази програма е, че всеки един от тези колеги, които участват в нея, го приема като кауза, изцяло, от сърце. Тя е абсолютно безплатна. Към този екип от много добри специалисти във всяка една от областите
успяха да се включат и млади хора, като доктор Шиб. Веднъж трупат опит, веднъж се създават името на такива лекари и трупат опит и в създаването на кауза, което е по-силното. Името ми означава показващ верния път и произхожда, поне така смятам, от арабското шлайб. Просто правя това, което смятам, че е редно и което смятам за правилно. Всеки има свой път. Аз мисля, че това е моят. Всеки ден се опитвам да дам най-доброто от себе си в името на здравето на пациентите и всеки лекар се страхува от това да не направи грешка и да не навреди на някого. И това е най-големият ни страх всъщност. Затова ние нямаме право на грешка. И наистина трябват много усилия, за да си адекватен лекар. Това е моята мечта. Просто не да съм най-добрият, а да съм адекватен лекар.